Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили. Сега ще се спра на темата, която изпратил Радостин Георгиев, който се интересува от представянето на екипа на Мейнар, като той пита дали е възможно да постигне добри точки и привличането на специалисти от ранга на Тумбазис и Пат Фрай, дали няма да бъде в основата на един много по-добър резултат за тях. Мейнар стъпка по стъпка започва да намира една все по-добра скорост. Дали ще стигнат до точките, зависи естествено в най-малка степен от развоя на събитията в конкретните състезания. Смятам, че е абсолютно възможно Мейнар да спечели точки, но като цяло по-важното е това, че до тях може да се стигне не само от стечението на обстоятелството, от това, че да речем станат събития, които извадят една голяма част от съперниците им от състезанията в някакъв момент, но като цяло те се развиват добре. Присъствието на такива фигури, било като консултанти, било като хора, които пряко работят върху автомобила, като Никола Тумбазис, като Фрай, наистина дават много позитиви на отбора. Самата кола е конструирана доста консервативно, но тя се почва да се развива все по-добре и в немалка степен отбора вече разполага и с ресурси да я подобрява. Барселона, например, имаха ново задно криво, успяваха в малко по-голяма степен да работят по-добре с гумите, да имат темпо. Общо заето, мисля, че в някаква степен, особено ако останалите отбори във втората половина на класирането твърдо се ориентират към изграждането на колици за 2017 година, а Мейнар, да речем, продължи да развива тази концепция, която две години, по която работи отбора, биха могли с натрупването и на опит на пилотите, биха могли да спечелят точки при едно малко по-нормално състезание. Просто развитието е много позитивно при тях, но дали наистина ще стане, трудно да се прогнозира с някаква абсолютна сигурност. В всички случаи позитивно е развитието им и присъствието и на двамата, и на Харианто, и на Верлайн е хубаво за Формула 1, защото те са видимо талантливи момчета, видимо достатъчно зрели също така, за да участват в Формула 1. Мисля, че е хубаво, че има такива отбори като Мейнар в формулата. Винаги е имало, те дават една, как да кажа, една допълнителна атрактивност в борбата в дъното на колоната, защото иначе там става изключително подредено. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.